когато трябва да говорят и трябва да вас въпрос. Стойното безвърка. Така си добър. Добро. Браво! Браво! Kako si lahko? Da, te znam, da. Браво! Kaj si много добър си? Заменик. Браво! На сървъра, като добър домакин, трябва да ви после към добър дойде. Да ви честитам изборът за министър за вътрешни работи. Да ви честитам бъдниковите и божичните празници. Господин министър, устройството на южната граница е безвъдно и стабилно. Извинете, 24 часа открили се 21 мигрант, констатиране на откривачно дело кримчарни мигранти и спасени 4 лица, завеяни в снег на планина Кожух. Репортира командир на полицейска станция за граничен надзор, самостоен инспектор Роберт Христов. Добър ден! Добър ден. Си благодаря. Добро дойде да ви изразя в оригиналния център на вас и на колегата.